Вчера бе открита строителна площадка на строеж, реконструкция на вътрешно разпределителна водопроводна мрежа за квартал Рилци, етап първи за Добрич. Кметът на Добрич, Йордан Йорданов, посети обекта. На среща с жителите на квартал Рилци, Йорданов отговори на въпроси, свързани с първия етап на реконструкцията. Финансирането е осигурено от националния бюджет с постановление 376 на Министерски съвет в размер на 900 000 лева и собствени средства на Добрич в размер на 470 000 лева. Водопроводната мрежа, която предстои да се реконструира, е с обща дължина 2620 метра с диаметри 110 мм и 90 мм. Тръбите ще са от полиетилен, висока плътност за налягане, 10 атмосфери. По кръстовищата на улиците са предвидени линейни спирателни кранове. Ще се монтират и надземни пожарни хидранти на разстояние през 150 метра. Сградните водопроводни отклонения ще са 102 броя.